Предлагаме за продажба двустаен апартамент в добре поддържан затворен комплекс в Равда, само на 10 минути пеша от плажа и центъра на курорта. Жилището се намира в района на плаж Олимпийски надежди, тихо и спокойно място с лесен достъп до магазини, ресторанти, автобусна спирка. Имотът е практичен и функционален и е разпределен както следва. Коридор. Всекидневна с кухня. Спалня. Баня с тоалетна. 2 балкона. Имотът се предлага завършен до ключ, готов за обзавеждане. Жилището е разположено на втория етаж в сграда с акт 16. На разположение на собствениците са голям външен басейн с детска секция и зона за отдих с шезлонги. Добре поддържани зелени площи. Контрол на достъпа и видеонаблюдение. Повече информация за имота може да откриете в описанието към това видео или като ни се обадите по телефона. Абонирайте се за още имоти на морето.